Ние направихме един проект, който се казва "Заедно можем повече" и който се финансира от Оперативната програма "Развитие на човешките ресурси", съфинансиран от Европейския социален фонд, за да можем да обучим хора от нашите среди, които от своя страна пък след това да предадат своя опит, за да могат те сами да осъществяват своите контакти, да предлагат своя труд и въобще социалното им включване да бъде по-ефективно, защото наистина, за съжаление, то не е само при незрящите. Всички чакат на държавата, пък аз мисля, че няма такава държава в света, дето да предлага работа. Един незрящ човек трябва сам да предложи своите умения, своите възможности на работодателя, да може да контактува реално с общински, с държавни, с социални служби, а не винаги да се разчита на някой да помага. Имаше такъв случай в Кърджалийската болница. Отива едно момче, което е завършило масаж, влиза в стаята на човешки ресурси, нали, личен състав се наричаха, и казва, че иска да работи като масажист, и там съответният служител му отговаря: "Ма как, ти си сляп човек, това е невъзможно." В този момент обаче влиза случайно главният лекар и казва: "Как, колежки, как да е невъзможно? Аз съм бил на практика в Холандия, там абсолютно всички масажисти са слепи хора. Това е професия, защото той работи с ръцете си." Предполагам, че както на нас, зрящите, ни е трудно да си представим свят в пълен мрак, така и на незрящите им е трудно да си представят свят, изпълнен с цяла палитра от цветове. Обикновено проглеждащия, сляпороден, получава визуален шок. Той е слисан, той е смазан просто от зрителната информация и те се оплакват от това, че, да речем, изпитват панически страх от стълбите. Не са си представили, че стълбите са толкова страшни. Те, например, не са предполагали, че автомобилите се движат толкова бързо по улицата, но най-голямото им разочарование е от телевизията. Те признават в интервюта, прогледналите от цял свят, те не са много, казвам, изолирани случаи, че никога не се представили, че телевизията показва толкова страшни сцени. Да, има. Това е визуален шок. Човек не избира съдбата си, но може да промени отношението си към нещата от живота. Незрящите не ни виждат, но живеят сред нас. Ние ги виждаме, но често не ги забелязваме. Технически сме на едно ниво. Остава да се забележим едни други. Иван Кънчев Иванов е успял. Нарича го тактилно изкуство и е начин да се възприеме една творба не само визуално, но и чрез допир. Както от зрящи, така и от незрящи. Тактилната керамика е изкуство, което създавам да се възприема не само визуално, а чрез допир, както от виждащи, така и от хора с нарушено зрение. Значи това число виждат тотално слепи и с остатъчно зрение. Съответно прави един синтез между тяхната изобразителна култура, и нашата изобразителност на базата на някои психофизиологични особености, които с течение на времето съм изследвал и съм установил. На базата вече на всичко това изграждаме критерии, за да може да се изгради едно тактилно произведение и съответно и да се аранжира една тактилна изложба. По този начин духовно се интегрира и другата част от публиката, това са хората с нарушено зрение. Съответно, този вид изкуство дава възможности на виждащите хора, които вече могат
да възприемат безпрепятствено произведенията чрез своите ръце. Не само да ги пипнат, а да ги възприемат целенасочено чрез докосване. Когато се заложи вече тази идея при самото създаване на самото произведение, вече по естествен начин един израч става съпричастен към културата на своето време. Защото ако не му дадеш тая възможност, той няма как да го възприеме. В общи линии с съвременните насоки на изобразителното изкуство, нещата все повече се разделят. Примерно една инсталация или примерно видеоарт, как ще го пипнеш? Може да го пипнеш. загубили думите от това, което видяхте, време е да ви върнем лексиката с език мой. Нека си преведат в ред разпръснатите съкровища на езика